Делото за сделката за ИВН продължава с разпите на вещи лица. На подсъдимата скамейка са бившите министър Симеон Дянков и Трайчо Трайков, бизнесменът Иво Прокопиев и други трима обвиняеми. На едно от последните заседания стана ясно, че дружеството на Иво Прокопиев Бул Брокърс е нарушило прозрачността и е създавал предпоставки за манипулиране на сделката за приватизацията. Заключението е на експертиза, приета по делото срещу бизнесмена и бившите министър Симеон Дянков и Трайчо Трайков тримата са подсъдими за продажбата на държавния дял от електроразпределителното дружество на занижени цени. В резултат нанесените щети за бюджета са над 28 милиона лева, твърдят от прокуратурата. Бившия финансов министр Симеон Дянков е подсъдим за престъпление по служба. Според прокуратурата, именно той е поискал от тогавашния изпълнителен директор на агенцията по приватизация да възложи оценката по сделката да се извърши от фирмата Bull Дружеството е контролирано от бизнесмена Иво Прокопиев. А целта била фирмата да се облагодетелства с над 1 милион лева, твърдят още от прокуратурата. Бивши економически министр Трайчо Трайков пък е с обвинение за умишлена безстопанственост.